Това беше добре. Абе, днеска има саботажи. Обаче пак ще стане много хубаво видео. Тогава, когато потърсих професионална помощ от един психолог, аз всъщност излязох от неговия кабинет. Това често съм го разказвала. Излязох от неговия кабинет много по-зле, отколкото бях влязла. Тотално се сринах. Дори не помня как бях шофирала до вкъщи, защото толкова много ме болеше главата, виеше ми се свят, чувствах се много зле след разговора с него, тъй като вместо да получа очакваната подкрепа, всъщност получих укор, че не се справям, че не трябва една майка да се държи така покрай детето си, и това много ме събори. Това беше много силна реакция на физическото ми тяло, която вече от позицията на времето виждам, че всъщност толкова силно е реагирало тялото ми, защото нещата, които съм чувала, не са резонирали с моята дълбока истина. Съответно, там имах повръщане, лошо ми беше, виеше ми се свят, и на следващия ден много ясно си спомня момента, в който си казах: не, аз ще се вдигна, ще намеря начин, каквото и да ми струва, и само след един месец аз няма да съм на същото място, и на всичкото отгоре един ден ще помагам на жените, нито една жена да не се чувства така, както се чувствах аз в този момент. Аз тогава се чувствах без подкрепа и без възможност за решение. И това беше момент, в който много силно сякаш се свих в себе си и си казах: не, аз начин ще намеря и това ще се случи. И малко тръгнах по този път. Действително, след месец не бях на същото място. Бях много по-спокойна, чувствах се много добре. Приложих техники тогава. Първите неща, които ми помогнаха, бяха техники на благодарност и внимание с какви мисли заспивам и с какви мисли се събуждам. Една осъзнатост, която до него момент не бях прилагала толкова целенасочено. И в последствие вече започнах да се интересувам от енергийни практики, от различни обучения в тази насока, и съответно си изкарах и квалификациите, като повечето ми квалификации са към Англия и към Америка. И съм много щастлива, че имам възможност тук на българския пазар да споделям с дамите знанията, които имам и които канализирам също така. А това беше преди колко време? Преди колко години? 20-та година, значи на колко? Преди 5 години. Да, всъщност ти от колко време работиш активно с жени? Ежедневно, защото при тебе няма събота и неделя, няма почивки. Това е постоянна работа. Почнах още от самото начало на работата ми с появяването ми в социалните мрежи. И да, това е една работа, която е постоянна. Постоянна, разбира се, ако искам да си почина днес или утре, мога да си взема почивка, но когато имам да си свърша работа, да, това може да се случва и събота и неделя, и това всъщност е свободата. Да, точно това, като увод исках да го кажем, за да мога от тук насетне да те попитам това, кое мислиш ти е важно за жените в днешно време, тъй като предполагаме в последните 3 години е имало промяна и с темите, с които идват жените, проблемите, с които се сблъскват. Естествено и ти си надграждала твоите практики, но по-важно е за зрителя, който до сега не се е докоснал до твоята работа и не е опитал, и повечето от тях ще бъдат жени, какво могат да си вземат за себе си като извод и къде могат да се обърнат внимание на кои части от живота си. И отговарям ти само да... Извинявай, затварям вратата, защото наистина... Това ще го изрежем после от записа, но ако си спомняш онзи ден точно... Аз даже не помня, че беше ли тогава на кръглата маса или не беше, но точно за това говорихме на среща, че се разбираме едно нещо и след малко е тотален взрив. Днеска специално съм ги подготвила от вчера. Писали сме правила, правили сме чудеси, човек, и няма. Нищо си едно не влиза тук. Аз съм им казала точно, ясно, конкретно, по учебник, както се казва. Аз също, между другото, мене не ме чуват моите. Нали, Митко го чуват, мене не. Просто какво да ти кажа? Да, което го няма, започва. Да.
В началото работих с жени, които са доста объркани, не знаят в каква посока да тръгнат в живота си, искат да открият призванието си, искат да се свържат с себе си, да разберат какво всъщност искат да правят. Сега работя по-рядко с такива жени, не защото не искам, просто по-рядко се появяват такива в моето поле. Иначе имаме изключително много успешни случаи на дами, които в много кратък срок си намират своето призвание, успяват да се свържат с своето истинско гласче, което им казва кое е нещото за тях. И сега по-често работя с дами, които вече знаят какво всъщност искат да развиват или поне имат някаква посока и искат да постигнат ново ниво в него. Било то дали в личен план, в отношенията или в бизнеса. Основно съм фокусирана в работата с дами, които имат бизнес, защото аз самата съм такава личност. За мен бизнесът е буквално ценност и аз вярвам, че всеки един човек има правото и отговорността, дори бих казала, да върви в тази посока, да развива себе си като бизнес собственик, а не като работник. И да, основно в момента работя с такива жени, които искат да скалират живота си, да им бъде по-хубаво в настоящото положение. Аз също срещам много жени, които искат да променят нещо в своя работен начин, в своя работен ритъм. И те са доста объркани, тъй като въпреки, че са много успешни, сякаш усещат, че не са на мястото си, там където работят на служба, дори на високи позиции и имат нужда да разгърнат своя творчески потенциал. Затова толкова много питам от твоя опит, кое е важно за жените всъщност, на кое да обърнат внимание и изобщо има ли едно, две, три такива неща? Мен най-важното, на което една жена трябва да обърне внимание, е на това вътрешно гласче, какво иска да прави, с какво иска да се занимава. Защото една жена, когато се занимава с нещо, което е на сърцето, което е на душата, тя грее, тя сияе. Жените, за да функционираме правилно, за да бъдем удовлетворени. При нас удовлетворението идва на база на подхранването с желания, с това, което ни носи наслаждение. Ако е един мъж, той може да се чувства удовлетворен дори от това да работи работа, която не му харесва, но пък печели добре от нея, защото по този начин неговото същество е ориентирано към крайния резултат. Говоря, най-вече за мъжете, в които има повече мъжка енергия. Съответно, жени, които работят нещо, което не им носи удоволствие, но пък ги удовлетворява финансово, в един момент се достига рано или късно до момента на изхабяване. До момента на това, което е отвъд парите. До желанието да създаваш, да твориш. Това ни е заложено. И ако един мъж може да премине през тази фаза и той да се чувства удовлетворен, защото подсигурява семейството, защото семейството е добре финансово осигурено, то една жена в това ще започне да се разяжда отвътре. Да не цъфти, да не се чувства добре, да се чувства изхабена, да чувства как всичко лежи на нейните плещи, как не може да се откаже, как няма избор, как не може да продължи напред и въпреки това трябва да продължава. И за да може това изхабяване да не се случва, е важно да е нещо, което е балсам за душата й. Нещо, което я кара да се чувства добре, което я зарежда. Най-важното за една жена, според мен, в днешно време, жената, която трябва да бъде майка, домакиня, която трябва да бъде успяла, да печели, да изглежда перфектно, имаш една приказка, всички жени, които имат да правят това и това и това и това, и освен това трябва да изглеждат така, си едно нямат нищо, което да правят. Всички тези роли, които ние трябва да поддържаме в днешно време, най-важното, за да можем да ги поддържаме, е работата да ни зарежда. Защото ако работата ни зарежда, а ни изцежда, ние нямаме капацитет да даваме никъде. А работата може не само да ни зарежда, но до такава степен да ни вдъхновява и да допринася за нашето усещане, че от нея ние да черпим идеи, извори и да даваме и на семейство, и на партньор, и на хората около нас, на приятели, и да продължаваме да разгръщаме себе си.
Много се радвам, че засегна това, защото точно тези ни идваха към мен въпроси и желания на жени, които искат да работят примерно 3-4 часа на ден, за да могат да имат време за всичко останало. Семейство, деца, дом. И всъщност аз се опитах да им обясня, че дори не е важно колко часа са, може и да са 8, но ако има тая възвръщаемост на енергия, както ти казваш, от процеса и ако разбира се умно подредат ежедневието си, те могат да работят и повече часове и да имат повече енергия и за останалата част от своя живот. Абсолютно съм съгласна с това, което казваш. На мен също ми е цел, между другото, в един момент моите работни ангажименти на ежедневна база да бъдат 3-4 часа. Тръгвам, нали, вървя натам. Това не означава, че нямам дни, в които не се чувствам вдъхновена и заредена да работя и по 10 и по 12 часа. Дори много често имам такива дни. Особено в връзка с месечния ми, нали, женския ми цикъл. Около и по време на овулацията аз съм в вихара си, в пика си. Там мога да работя почти денонощно, лягам, спя там 5-6 часа, ставам, още съм заредена и искам да правя, да творя нещо. В друго време, нали, съответно, предменструална и менструална фаза, час и половина-два на ден, повече не ми се бута работа. И това е окей. Но когато това, което правиш е нещо, което е твой избор, нещо, което ти харесва, ти не само можеш да си постигнеш тази идея да работиш толкова колкото искаш, но и да не се чувстваш изхабен от това. Защото нали, идеята звучи чудесно, да работя 3-4 часа на ден. Перфектно. През останалото време да си имам време за себе си. Да си правя моите неща. Да, аз също обичам да си правя моите неща. Аз също обичам да имам време, което е извън работните ангажименти. Но ако аз се чувствам ограничена в работата, ако аз се чувствам като в затвор, било то и 3-4 часа на ден, рано или късно тези 3-4 часа аз ще започна да ги усещам така, както усещам и 7-8 часа като в затвор. И те отново ще ми пречат. Така че не е толкова работното време е проблема, колкото връзката ни с работната ни позиция, с това какво правим всъщност. Което много логично води към следващия въпрос, който ме вълнува. Според тебе, жените родени ли са да бъдат лидери? И тук слагам лидера в едно много общо понятие. Нали? Лидерските качества дадени ли са им? Много зависи в каква посока го казваш. Аз в работно отношение вярвам, че огромна част от жените могат да бъдат лидери. Но друга много голяма част от жените са много добри мениджъри в работно отношение. Там вече започваме да намесваме и женските архетипности, но в най-общи линии, дали на жените са им дадени лидерски качества, абсолютно да. И в семейен план, и в работен план. Някои са по-добри в организацията, тези, които визирам като менеджерски способности, в организацията, в контролирането на хора, на екип, на разпределяне на задачи. Други са лидери в смисъла на моя смисъл. Извинявам се. Какво стана? Къде са удара? Извинявай, нещо падна, само да погледна. Добре ли? Направо ме взривиха. Добре ли? Добре, паднал е. Ама кой го кара да се катери на портмантото? Има енергия. А те не спят на обяд? Не. Да. И Никола се научи сега да спи, ама труден е. Не, ако спят на обяд, после е някакъв ад до 12 часа няма лягане. Обсъждахме. Люси, се извинявай, само да... мен ми е много неудобно, защото... За жените, за тяхната роля, за тяхната лидерска роля, някои жени са добри мениджъри в смисъла на това да организират, да структурират, да провеждат, да контролират, да извършват тази дейност. Това също е лидерско качество, но по-скоро организационно лидерско качество. Други жени, аз примерно съм такъв типаж жена, лидер в смисъла на вдъхновение, идеи, давай, повеждаме, революция, нали, правим, струваме, ама
кой ще направи другата част, тази, която е по-детайлната, изпипаната, оправената. Ето за това на мен, примерно, ми трябва менеджер. И когато жените имат тези различни свои качества, те всъщност могат много добре да се допълват в екипи. И едни от най-успешните бизнеси, нали, в световен мащаб, както и едни от най-успешните процъфтявания изобщо на всякакви нива в обществото се случват през жените. Защото жените са тези, които когато намерят своята сила и започнат да работят, те работят отвъд това, което трябва, отвъд парите. И това, което, нали, говорим с теб, ако една жена има мотивацията да работи това нещо и парите са последващ фактор, т.е. те идват примерно на 3-4 място, като желание, което да получиш от работата, тогава всъщност се случват най-красивите неща. И в живота на жената, която работи, и навън, нали, това, което тя сътворява. Но си го представих. Добре, тогава къде е ролята на мъжа, на тази жена, лидер или менеджер в нейния живот? Той най-вече за какво ѝ е нужен? Ами, тук идва много усещането на всяка една жена, как тя вижда себе си в взаимоотношенията. Защото някои жени виждат и искат да бъдат тези, които партньора да ги следва. Те искат да казват, това ще се случва, там ще ходим, това ще правим, да нареждат и да организират всичко и в взаимоотношенията, така както и в работен план. Това тя ги успокоява. Контрола ги успокоява. И тези жени всъщност много успешно, ако използват своите силни качества през позитива, а не през негатива, през недоволството към партньора. Защо той е такъв? Защото много често такива жени, които са силни жени в смисъла на силно можещи да организират, да нагласят, имат минусно проявление, т.е. нали, негативно проявление в контрола. И се оплакват, че техният мъж не е като мъжа, който се рекламира в приказките, нали. Силния, можещия, повеждащия напред, правещия, решаващия, тропащия по масата. Истината е, че една такава жена не би издържала такъв мъж. И самото и ниво на недоволство, това, което се заражда в нея, е всъщност вътрешен конфликт с самата нея, защото ако тя има такъв мъж до себе си, тя самата няма да се чувства добре. И тогава идва ролята на една жена да види аз коя искам да бъда в отношенията и какъв мъж искам до себе си, но такъв, какъвто наистина да съответства на мен, да се чувствам аз добре с него. И ако една жена мине през този катаклизъм, тя може много добре после да балансира и семейство, и работа, и да се чувства добре в личните си отношения. Когато вижда своите силни качества, силни страни, насочва, организира, лидерства и в семейството, мъжът тогава много добре подхваща своята изпълнителска роля, която е не по-малко важна и не по-малко значима. Дори бих казала, нали, един лидер какво е без изпълнител, няма как да се случат нещата. Каза, ние не се срещаме случайно, но аз тук, докато те слушах, се сетих как в периода преди да те познавам, имаше в мен вътрешно противоречие и честно казвам бях нещастна в едни щастливи отношения, защото аз опитвах да се натикам в архетип, който не съм. И не можех да прозра всъщност кой архетип съм аз и кой е партньора. И може би с едно или две кратки съобщения тогава с теб изяснихме архетипа и от тогава всъщност аз разцъфнах, защото осъзнах, че няма нужда да вървя против природата си и партньора ми е точно правилния за мен и аз съм правилната за него и не е нужно да влизам в едни модели, които се рекламират много, много масово и широко и не всички ги разбират или са по-обобщени, така да се каже. Много съм благодарна, защото всъщност това е истината на консултирането, когато то с много малка корекция направи живота ти далеч по-качествен. И въпреки, че много съм чела и много практики съм правила и много курсове съм посещавала, на мен това разбиране ми липсваше по отношение на семейната двойка, която имаме вкъщи.
Прекрасно. Аз имам абсолютно подобна на твоята история и буквално абсолютно всичко, което аз давам като опитност, като знания на жените. Аз не просто съм го достъпила на ниво знания и го предавам нататък, но и е нещо, което аз съм преживяла. И всичко, което аз давам на практика е винаги нещо, което аз съм преминала през него. И много често работя през личните си примери. Аз имам такава същата ситуация, в която дълго време се опитвах да живея в архетип, който не бях, но си мислех, че съм или че трябва да бъда нещо такова. Много сериозно тогава бях избягала от себе си. Съответно, вместо да видя подобрението, което очаквах да видя, тогава още повече сринах всичко в отношенията и беше наистина много, много трагично, защото тогава пък извадих най-тъмните страни на моя партньор. Тогава, когато аз самата избягах от себе си. За да не бягаш от себе си, трябва да знаеш кой си, трябва да се намериш. И затова е много важно първо да установиш кой си, какво искаш, какво е твоето истинско желание тук, какъв си ти по принцип, коя истина дълбоко ти резонира. Не толкова какъв си по принцип, защото какъв си ти в момента, това е променливо, но каква е тази твоя дълбока истина, която резонира с теб. Както в началото ти казах, тогава преди време имах много силно физическо проявление, нали, на това, което чух от този специалист, как нищичко не съвпадна с мен до такава степен, до която тялото ми чак го отхвърли. И това много често се случва и при жените, когато имат някакви терзания, така да го кажем, някакви взаимоотношения с партньора, които не могат да наредят. Тяхното тяло реагира още преди мисълта да им каже какво се случва. Още преди те да разберат какво и защо изобщо така реагира тялото им. Примерно защо треперят, защо се ядосват, защо не знаят къде се намират или примерно им се завива свят. И това е момента, в който не да търсим как да ремонтираме партньора или как да ремонтираме връзката, да потърсим какво е това в нас, което дълбоко ни резонира, да разчистим поленцето и да започнем да живеем според нашата истина. Имаме една дълбока чувствителност, която ни подсказва и не е въпросът да я контролираме, за да е угодна за обществото, а по-скоро през нея да открием верния път за нас и за семействата ни. Което, между другото, много води към моя друг въпрос, много пряко. Ние имаме с теб сходна мисия и това е щастливата жена, щастливия човек, нали? И жените са много чувствителни. Ние отскоро живеем извън града, тъй като сме не от село, сега ще задам и този въпрос. Но когато идваме в града, аз наистина се чувствам малко по-потисната. Просто цялата динамика и излъчване и аурите на всички хора наоколо ми влияят. Имам нужда от повече простор, така да се каже, повече въздух, повече спокойствие и тишина, въпреки че никога до сега не бяхме живяли, нали, извън града. Какъв е твой опит в тая връзка? Защото много жени се опитват да променят начина на живот и вече чувстват и една потребност от по-голямо спокойствие, дори когато си вкъщи и просто наоколо шумовете са по-малко и излъчването. Да, както знаеш, ние също живеем извън града. Вече почти 2 години, над година и половина. И това е буквално най-хубавото нещо, което съм правила. Нали, едно от най-хубавите неща, не е най-хубавото, едно от най-хубавите неща, като избори, които съм взимала за себе си. Допреди това, около 3 години живяхме в малък град, в Казанлък, аз съм родом оттам. И въпреки, че е много по-спокойно да живееш в малък град, отколкото в голям, както примерно в момента живеем близо до Русе, преди време съм живяла и в центъра на Варна, там пък съвсем вече беше лудница за мен. За София не искам да коментирам, там стъпвам само до летището. Това е едно от най-добрите неща, които съм правила за себе си и за семейството ми. И сега ще ти обясня защо смятам, че това е толкова важно, особено за съвременната жена, която иска да прави нещо различно от рамката, от матрицата.
Кои са хората, които живеят в градовете, в масата? Това са хора, които работят класическа работа някъде за някой друг. Било то работа от 8 до 5 или работа на смени. В по-големите градове е много и това работа на смени, което е също матрица, която много изхабява човека. Защото нямаш ритъм, нямаш рутина, ти търчиш, фърчиш между задачи, между трябва да бъда някъде. Графика пък 8 до 5 е нещо, което изхабява жените дългосрочно, защото те трябва да вместят останалата част и всички останали свои роли преди 8 и след 5. И така пък и най-ползотворните часове през деня на една жена просто изтичат в канала. Какъв е въздуха, който се носи в градовете? Изключвам мръсотията, нали, от коли, от заводи, от замърсяването. Въздуха на хората какъв е? Трябва. Аз трябва да бъда там, аз трябва в толкова часа това да направя, аз трябва да тичам да заведа детето ми до еди къде. Аз трябва да пътувам, аз чакам в задръстване, примерно, ако е още по-голям град. И всичко това носи със себе си вибрация във въздуха, емоционалност. Тази емоционалност, колкото и ние да не искаме да се сливаме с нея и да искаме да се отделим, това е чистота във въздуха, която се усеща. По същия начин, по който кучетата надушват емоцията на човек, те буквално надушват молекулите, които се отделят във въздуха чрез нещо, което ние не можем да надушим, но техния нос го усеща. По същия начин, нашето тяло започва да вибрира, да усеща това невидимо напрежение. Нещо още в града, какво имаме? Прекалена индустриализация. Нямаме пространство, там имаме сграда до сграда, тесни улици, високи сгради, колкото се може по-малко зеленина, нали? Колкото и да се опитват да озеленяват градовете не са изключително незелени. Нали, сега. И едни хращчета не могат в никакъв случай да заменят гора и зелени пространства, големи. Всичко това оказва влияние на едно подсъзнателно, на едно несъзнателно за нас ниво, което ни отдалечава от нашата природа. Нашата природа по себе си е свободна. Още едно време, когато не е имало заводи и така нататък, как са живели хората? Свободни. Да, не е било, нали, романтизирано както, нали, сега, толкова свободни, толкова, нали, могат всичко да правят, но са били свободни. Те са се грижили за прехраната си, те са се грижили за облеклото си, те са се грижили за това какво ще се случва в живота им изобщо. Те са разчитали повече на себе си и в този смисъл са били по-отговорни. А сега всичката тази отговорност, която масата хора дават на някой друг да се грижи за техния живот, за това колко пари ще получават от работата, за това кой ще гледа децата им, какво ще се случва там. Всичката тази отговорност, раздавайки я, ти ставаш един подизпълнител в твоя собствен живот. И започваш да живееш на това трябва да направя, това трябва да направя. Там почти няма място за искам. А истината е, че ние си избираме това искаме или не го ли искаме. И това е основната вибрация в градовете, в по-големите градове, която аз не харесвам. Аз съм хем съм екстроверт, хем съм интроверт, по средата амбиверт. И обичам да ходя в града и така, за разходка, по магазините, да седна на някое кафене, да се насладя на нещо различно. Но това определено не е ритъма, който аз мога и който бих искала да поддържам в дългосрочен план да живея на такова място. Сега отново сме в търсене на друго място, където да си закупим къща и дори обмисляме вариант, в който да бъде малко по-далеч от град, т.е. едни така повече километри, а не просто 10, 20, 30. Имам и въпрос, той е как си почиваш, като разказа за шопинг, кафе в града и разбира се, винаги е приятно човек да отиде в града за час-два и да има възможността да пусне. Аз си спомням преди, когато строяхме нашата къща и си мечтах, дали няма как 150 дена поне в годината да спиме там, нали, ще идваме през деня, поне вечерта да сме там, нали, обмислях отпуски, съботи, недели. В
В крайна сметка отидохме миналия май и повече никой не искаше в София да се връща. Но освен това, което каза, по какъв друг начин си почиваш, защото аз установих за себе си, че се е променило и това, което разбирам като почивка всъщност. Това, което ти споделих за ходенето в града, това е една много малка, бих казала, част от моята почивка. Гледам да ходя в града дори максимум веднъж седмично. Имам и седмици, в които не ходя. Определено това не е нещо, което така на ежедневна база да кажа, че ме разтоварва. Така за разнообразие веднъж седмично, добре. Иначе как си почивам? Почивам си най-вече чрез неща, които ме зареждат творчески. Обичам да шия. Колкото и рядко да ми се отдава тази възможност, даже имам моменти, в които просто казвам, не, викам всеки ден сядам и шия по нещо, за да може да възвръщам тази енергия, този баланс, който ми носи творческата дейност. Обичам да играя с децата, но не просто да играя нещо, което на тях им се играе, нещо, което на мен ми се играе с тях. Обичам да редя пъзели. Сега напоследък сме се запалили по пъзели с 1000 части и дори с нощи съм стояла до 12 часа да чувахкам един пъзел. Всякакви такива неща, примерно да пресаждам цветя. Сега вече все още не съм на етапа, в който да се грижа за цяла градина или нещо подобно, но си имам цветя, за които се грижа и това е нещо, което също ме зарежда. Чрез такива простички, така да го кажем, неща, които не изискват да ходиш по салоните или по магазините, нали? Да, това е част от заниманието, но в най-общи линии за мен истинската почивка се случва тогава, когато просто се отпуснеш и попаднеш в едно пространство, в което знаеш, че всичко е наред, свободно ти е, хубаво ти е и си казваш какво ми се прави. Какво ми се прави сега? Ако знам, че всичко е наред, ако знам, че просто няма за какво друго да мисля, какво ми се прави сега? Примерно бих почела книга, бих легнала просто да си почина или нещо друго. И когато го усетим това вдъхновение и го последваме, тогава наистина завъртаме един много приятен цикъл на почивка, баланс и работа и много добре успявам по този начин да балансирам нещата в дългосрочен план, естествено. И аз съм човек, понякога му отървам края с работата и става малко, не искам да виждам работа, искам само да си почивам, но и след това успяваме да вкараме нещата в релси. Максимално полезни на нашите зрителки. Много често срещам жени, които имат по 2 деца, добра работа, устроени са така и като жилище добре, но искат да направят някаква промяна и тя е свързана именно с това, че те се чувстват изхабени, чувстват се изморени, искат да имат повече време и за себе си, и за децата, и за семейството. Или, както често става, някакъв външен фактор налага те да променят това ежедневие. Да кажем, детето трябва да остане вкъщи да учи, защото така не се вписва в средата, не им харесва в момента средата, има по-специални деца в някой случай. Има някакъв външен фактор, който в момента е така горещ за тях и им подсказва, че трябва промяна. Ти какво би ги посъветвала? Как да подходят първоначално? Защото това са много промени, или поне по-сериозни промени, които касаят ежедневието. И често жените са объркани и не виждат изход. И всъщност те отлагат с години, ако няма външна причина, но отдавна вече са взели решението вътрешно, че трябва да променят нещо в този ритъм. Моето наблюдение в тези случаи е, че това, което жената знае вътрешно, че го има като желание и не го следва тогава, когато той е на ниво желание. Така казано, по един друг начин, колкото и знаейки какво те вдъхновява и какво искаш да направиш, не следвайки го, рано или късно това нещо ти намираш начин не през позитива, не през стремежа към удоволствие да си го случиш подсъзнателно, а през стремежа да избягаш от болката. Тоест,
казано, да, може да звучи болезнено, но казано по друг начин, манифестират си неприятни обстоятелства, които да ги притиснат във ъгъла до стената и най-после да вземат това решение, което така или иначе са знаели, че искат да направят. И първото и най-важно нещо в този случай бих казала, че да бъдеш в мир с обстоятелствата отвън. Първо, защото тези обстоятелства ти си ги продуцирала чрез своето желание, което не си последвала в момента, в който си го усещала. И много често това желание, за да се осъществи, всъщност се случват наистина неприятни обстоятелства, в които жената дори си казва, ох, нямам сили даже изобщо и да мисля за това нещо, че го исках. И тогава бих казала, първо да бъдем в мир с тези външни обстоятелства. Да ги използваме не като, те ме притискат тук до стената, сега тук няма мърдане, толкова е зле положението, защо трябваше точно сега да се случва. Да ги прегърнем, да ги приветстваме и си кажем, yes, аз не го направих, ето Вселената ми помогна най-после да го случа. Много често това се случва при мои дами от гледна точка на започването на бизнес. Работим в посока откриване на призвание, вече записват някой курс, вече, идва време да консултират или там да изпълняват това, което искат да направят, да започнат бизнеса и в един момент, аз искам да работя, от работа да ми е сигурно, малко още да вдигна, парите, тогава ще напусна, и по средата на нищото, още преди да имат клиенти, още преди някак си да се застопорили нещата, се случва нещо на работа. Било то проблеми, било то тежки проекти или ги натоварват с още нещо, което им пречи да подхванат и бизнеса или примерно ги съкращават, защото и такива случаи сме имали. И какво правя сега? Нали искаш и бизнес? Нали искаш да правиш? Айде! Това ти е чудесна възможност, защото ти не го направи тогава, когато беше през желанието, през удоволствието, през искам, вдъхновяваме. И в един момент обстоятелствата се подреждат така, че който свари, той превари. Искаш го, захващаш, запряташ ръкави и действаш. Така, че първото нещо, мир с тези външни обстоятелства. И оттам нататък второто нещо, осъзнаването на това, че ние определяме нещата, които искаме да ни се случат, че няма такова нещо като външни обстоятелства, които ми пречат да направя каквото и да било друго, и много осъзната работа със себе си. В най-общи линии това е плана, за действие. И постоянна подкрепа, защото ние сами на себе си, колкото и да се опитваме да сме си подкрепа, можем да бъдем до едно място, докъдето се разпростира нашата оградка, нашата зона на комфорт. Оттам нататък как да подкрепиш себе си, да направиш нещо извън зоната си на комфорт, като никога не си бил отвъд там. И тогава идва вече ролята, съответно на ментора, на хора като мен и като теб, които помагат на човек да мине отвъд тази оградка и да види, че не е толкова страшно там. Това би препоръчала или много зависи от индивидуалния случай? Рязък скок или постепенно отделяне? Защото много хора, поне аз това, което наблюдавам, се опитват, развивайки нещо странично, постепенно да се отделят и да напуснат работата си, но всъщност този момент почти никога не идва, ако не решат да направят някаква по-смела стъпка. На първо място бих казала, че това е много тясно свързано с това какъв тип е съответният човек. Има хора, за които сигурността е много голяма ценност. Хора, които ако нямат фактора сигурност, много сериозно ще влезнат в оцеленчески режим, който оцеленчески режим ще им пречи изобщо да случат нещо по-хубаво в бизнеса си. Има хора, за които сигурността не е толкова голяма ценност. Примерно за мен сигурността, важна е, но не бих казала, че е някаква ценност. На мен ценност номер 1 ми е свобода. И оттам нататък подобни неща, сигурност идва там някъде към 10-то място. Тоест аз съм малко по-рисков играч. Аз съм малко по-рисков профил. И за мен това да остана без пари и да трябва да просперирам по някакъв начин, нещо да направя в бизнеса ми, е нещо, което като трамплин може да ме изстреля нагоре. Но друг човек може да го закопае долу. Така че е много важно всеки да знае своите ценности, своя рисков профил. Оттам нататък, следващото.
След като знаеш, много вероятно е да се определиш при сигурността. На мен ми е важно да ми е сигурно. Особено жени, които са имали този доход известно време и в един момент знаят, че това кранче ще спре. И те не си позволяват и дори не си помислят какво би могло да стане, ако този доход спре. Не си позволяват дори да изкажат към партньорите си, че имат такова желание да слушат нещо различно. Съответно, предпочитат да останат в ниво на сигурност и паралелно да движат нещо друго. В тази ситуация бих казала, че е много важно да се наблюдава. Защото ако до 2-3 месеца ти виждаш, че се случват някакви неща в работата, които пряко отнасят фокуса ти от бизнеса. Ти не можеш паралелно да го развиваш и стоиш на ниво, само тук да имам време, много съм изморена и нямам сили за бизнеса, те сега хората не купуват или нещо друго. Просто някакви други причини, които са отвъд аз това не го правя и нямам фокус на там, то тогава бих казала, че дори и тези хора, които им е важна сигурността, е добре по някакъв начин да намалят тази сигурност и да скочат. Било то, примерно, да намалят работата на 4 часа, ако това е възможно, или нещо друго от някъде да отпадне, или примерно с спестени пари да поживеят няколко месеца, докато паралелно развиват това нещо. Аз съм от тези хора, които буквално няма нищо, може да няма нищо за следващия месец, но ще скоча и ще тръгна, да го движа и да го правя. Съответно, вече всеки оттам нататък може да прецени. Да, но както ти, така и аз, това, което наблюдаваме, че винаги човек намира начин